Здравейте, аз съм Шерлок Хекс и добре дошли в следващия епизод на Slime Rancher. Така. Sleep until morning, така. Добро утро! Return to the ranch. Така. Какво ще правим днес? Еми. Така, морковите са почти готови. Момент. Тези чудеса трябва да ги нахраним с нещо. Кокошчице! Ила тука, my friend, ела. Хъпнете! Кой ще изяде, а? Така. А сега ми дай простотията. Пляс, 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 пляс. Единствено не знам къде мога да следя колко... What? Чакайте. А да, това да си ги закупя тия. В левия го виждам, че имам писмо. Къде ми е пощата? Къде ми е пощата? Имам поща! Но не мога да я взема. Така. Имаме 142, добре. Елате, топчици. Нямам енергия, фак. О, май гад. О, дърво! И на него има плодове. О, да. А мога ли цялото дърво направо да взема? Малко съм нагъл, ама... Моркови! Вкусни, вкусни моркови! Абе, знаете ли какво също? Тук ще ви нахраня. Давайте! Всичко да идва с мен. Така. Вау! Това е някакво скрито място ли е? Тук не знам ако падна дали няма да умра. Какво е това място? Крокодили има ли тука? Не, морковите ми! Не! Загубих си морковите! О, не! Без исках. Фак. Ели моркови. А, още моркови. Илате. Така. Яш, май френд. Яш. А сега, плюй. Браво. Яш и ти. О, добре, аз ще ти изям тогава. Какво да те правя? От тия. Момент, яш. Браво. Така, яш. Яш, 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 яш. Ади ве, май френд, браво. Опа, чакай. Без исках, те пуснах. Пляс. Така. Ила, яш. Яш! Ох, чакай ти пък. Добре, достигнахме лимита за жалост. Трябва да отида да ги оставя. Мале, като спринтирам колко съм бърз само. Проблема е, че тук фермата вече се запълни и става лудница. Аз не виждам вече какво се случва. Те ще почват да приливат, знам. Аз какво да направя. Трябва да направя още едно такова, да, но... Проблема е, че е no money. Така. Колко пари ми трябва, за да направя още една такава ферма за тия маници? 250. Добре, съвсем мъничко. Така. Предполагам, че си гладно. Оф, аз къде ги изстрелях? Брат, айде яш. Давай. Къде отиде, бе? Къде ми отиде плотчето? Брат. Изгубих си плотчето. Да те факам и... Слаймчето. Така, пичове. Ох, чакай, ти си излязло. Яш. Тука малко се прецаках. Ого, тия мога да ги тегля така. Това не го знаех, това е готино. А, не мога всъщност. Така тегля всичко пак. Еми, какво такова? Пляс, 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 пляс. Добре, напляскахме ги. Сега като ги продам, предполагам, че ще имам пари. Яви ме. Йей, мога да си направя още една ферма такава за слаймчета. Кул. Добре, да я активираме. Вуала! Така че ти, май френд, идваш. Тия кокошки ще се размножават ли? Или не?
О, готови са! Уау, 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 колко много. Ще има още. Абе, не може да пъкна още един. Не. Добре, кул. Яш, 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 яш. Преяжте, прасенца мои! Преяжте! Ма, аз се бавах. Абе, чакайте, бе! Момент, тия деца се наяли, ще ги пляскам тука. Don't run! Бягат! Не! Искат да ме напуснат! Хора, ще плачеме. Няма да ме напускат, ей. Тука, портове. Добре, има. Ох, като балони са, бе! Момент, че тука преливат вече. Не, че тука са малко, да има... Последно... Колко струва да го апдейтна? 350... Еее, то не си служава по-добре да направя чисто нова. Гличнах се, добре. 15 порта. От един си изкарва по... По 8. Добре. Така. Изцедихме всичко. Ти кокошки, какво да ги правя, като те нищо не правят? Поне яйца разнасяха. Аз не виждам да снасят. Да ви факам и кокошките. Добре. Тука какво може да направим? Това е сторич. Такива ме ферма, градина. Това е да гориме. Това е за такива за вода, добре. Това на тука, за да го отвориме. Струва, о май гад, много пари, бе. Аз да не съм милионер тука. Аз съм 100 долариер. 100 долара тука или какви са там паричките. Добре, давайте сега да търсим още. Моркови. Оп, тук не мога. Те си ядат иначе. Сламчетата не мога ли да ги продам директно? Охо, тук горе има много плодове. Така, порт. Кокошка! Не съм виждал кокошки толкова време. Оп. Леле, къде? Като торнадо съм. Всичко засмуквам. Опа, трябва да хвърля нещо. Кокошката. Безполезно създание. Предпочитам моркови. Ох, сърби, сърби. Така. Портовете събираме. Сламчета, глупости. Това от дървото. Тука морков ли видях? Дам. Давайте да вървим нататък. О, тук има туния водните. Предполагам. What? А, какви готини слаймчета. Момент, тия ще ги сплюя. Вие сте. Какво? Така да ги откарам. Ох, аз си изплюх слаймовете на празно другите. Еми шанс. Как може да си толкова голямо, бе? И бар дибилака. Имате си нова дружка. Яш! А това е порта ми! Яште, милички, яште! Ой! Слон!
Ей, балон! Балон! Запуши ми тръбата! О, той даже се размножава! Два слора! А, плюй! Плюй! Ле-ле, той ще пръсне всичко. Колко порта, бе? Нямам място за портове. Ох, леле, мале, какво направих аз? Уау! Ама пари си изкарат вече по-изи. Аз тия мънинките направо мога да ги разкарам от тук, те големите прасенца, гледайте какво правят. Те само големите са ми достатъчни. Всъщност, дайте ще издигнем още една ферма тука. Тука ще ги напляскам тия по-малките. Тук искам да оставя само големите. Така. Уоу. Айде. Айде, my friends. Елате. Готово. Вие тука маниците стойте. Аз отивам да продам тия. Морковите не знам дали вече няма готови. Я да видим как е положението. Тия пък плортове откъде дойдоха. Добре, няма готови моркови, жалко. А, тук има слайм. Как е влязал, никой не знае. Добре, отиваме нататъка. Може да докараме някакъв нов вид, освен тия. Нищо не се знае, така че давайте да проверяваме. Тия не ми трябват, ще гледам. Ето как се раждали слаймове. Просто изкачат от земята. Така. Те спичове. О, има и синички! Рок слайм. Дизър тотали метал. Така, вие малки безпотребни създания не ми трябвате. О, котета! Таби, таби слайм. О, what? О, what? Какво си ти? Какво беше това? Морковите не мога да ги взема. Добре, порта не ми трябва. Дай морковите по-добре. Мале, на тук има още. Вау! Вау! Те имат крилца! Дайте колко са яки! О, каква е тази тулумбичка? Абе, what the fuck, какви сте вие изроди? Чакайте. Значи имаме фосфор, имаме таби. Това дебелото не мога. Пинк. Не искам пинк. Извор. Не го знам какъв е това. Ааа, чудовище! О, what? Това сваля кръв. Смъртоносен слайм! Оставя следи след себе си. То ще ми изяде жив. Аз се чупи от тука. Добре, давайте да се връщаме до самия тия пичове. Тук има портове, които аз няма да откажа. Дунди да си вземе ли някакъв дунди с нас?
Давай, тази ще вземе и този дунди. Абе, ние от тук ли идваме? Абе, да фак, аз се изгубих. Не, оттам идвам. Ох, ама тия шибат, бе! Не, сериозно, тука защо няма карта? Някакво се ориентирам, но... След време ще почва да се губя, това е огромно. Ма гледайте как ми се усмиква, бе, как мога да... Да се ядосам на такова дебело създание. Ох, тука... А, да, тука бяха дебелите. Ох, бе, няма шиба и. Така. Дайте ще издигнем още едно такова. Порт такова. Моркови! А, готови сте, супер. На време. Така. И още веднъж май мога да ви убера само. Я да видиме. Не знам. Не мога да преценя така. Ади дебилаче. Ох, ама не ме атакувайте, ей. Мръсници. Така. Абе, what? Чакайте. Да ги нахраним, аз не мога да си взема портовете. Ох. Чакайте, това предполагам, че е по-скъпо. Рокпорта. Колко ще бъде? 16? Как той дебелак се озова тука? Ох, тука става манджа с грозда, честно. Тия ми се сърдят. Аз какво да ги правя? Ох, бе, брат, няма шиба и отново ти казвам. Ох, трябва да направя това за убиването. Мислех, че няма да ми трябва, обаче ще ми трябва. Така. Ето ги тия готинките. Ти мисля, че са много по-готини. Ела бе, усмивко. Елате. Така. Оле, мале, то се търкала. Тия са ми изяли кокошките. Да ви факам и създанията, да ви факам. За жалост трябва да изхвърля малко от слаймчетата. Какво да правя? Такъв е живота. Добре. Той излетяло ли бе? Ари бе, брат. Защо? Стой си тука! Моля те! Не бягай! Чакайте, трябва да ги нахраниме. Светулкия! Ева тука. Трябва да им купиме по-високи огради. Не може да бягат така. Добре, обаче проблемът е, че храна нямаме. No food! Fuck my life! Как така няма да има никъде храна, бе? Еми хора, какво да се прави? Ще се наложи обаче до тук да приключи този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да харесва, оставете ми коментар и разбирайте с моят канал. Здравейте всеки ден. Бори чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!